Исландия е известна като ледената страна. Тя е островна държава, намираща се в Атлантическия океан. Скандинавската страна е позната с добрия стандарт на живот на своите граждани и с добре развитата си икономика. Намира се в северната част на Атлантическия океан между Гренландия и Шотландия. Най-близката му съседка е Гренландия. Други съседи като Норвегия и Дания са на 1000 км. Островът е вторият по големина в Европа след Великобритания. По този показател той се нарежда на 18-то място в целия свят. Исландия е най-слабо населената страна в Европа с запазен, незамърсен и наистина магичен пейзаж. Голяма част от нея е останала непроменена и ще я видите по начина, по който са я видели и викингите,